Стадион. Емисија за вашата вистина. Сега и вие и господинот Каракачанов, добар ден за него, за министрот за одбрана на Република Бугарија, лидер на ВМРО, Красимир Каракачанов, да ми кажете дали ова е точно. Вчера 24 вести или кој 24 часа или мислам дека беше, имаше фейк нюс, нели тоа со Холандија го демантира и со Данска. Дали денеска ова што го читам е во право, дека ќе се постигне договор според патната карта или патоказот според наше за членството на Република Северна Македонија, Брисел ќе гарантира спазвање на договорот за пријателство со Бугарија, а за возврат ќе добиеме покана до декември. Дали е тоа точно, тука се крие тоа решение? Каракачанов, го слушнавте прашањето. Дали денеска 24 часа е во право или пак е фейк нюс? Чуваш го? Не съм чул такава информация. Заев? Тоа е убава информација и навистина кон договорот за пријателство, дека Бугарија може да даде и позитивно светло, а при тоа Да може да не блокира било кога. Акцијскиот план или патната карта, како што во Бугарија кажуваат, може да биде навистина оврска на двете страни за побрзо исполнување на договорот за градење поголемо пријателство и се. Со господинот Каракачанов многу често разговараме за добрата иднина помеѓу Бугарија и Северна Македонија, помеѓу двата народи. Јас верувам дека правиме се од двете страни тоа да го постигнеме, но точно е, факт е дека во секое поглавје може Република Бугарија да ја блокира и Северна Македонија, и Албанија, и Србија, и Црна Гора, заради тоа што тоа право го има секоја земја членка, и тоа мислам дека е повеќе од 135 пати. На 34 поглавја по 4 пати се 136, ако не се лажам, по математика, но дефинитивно целта на Бугарија не е да блокира Македонија. Тоа може да биде решението. Целта на Бугарија е навистина да се исполни договорот и ние разговараме како тоа што досега е слабост, можеме во следниот период да го надминеме. Дадовме одредени предлози, имаме акцијски план или патна карта, што викат во Бугарија, кој што може да ни биде оврска. Може Европската унија да гарантира, заради тоа што во преамбулата, покрај Копенхашки критериуми, покрај договорот за асоциација и стабилизација, стои договорот за пријателство со Бугарија, како што стои и Преспанскиот договор, да ни биде дефинитивно можност да побрзо го реализираме договорот. Тоа е интерес и на македонците, како што е интерес на бугарите. Господин Каракачанов, бива ли вака? Вижте, разговорът за членството в Европейския съюз Македония в Скопие се представя по един изключително изкривен начин. Първо, България не е наложила вето. България много ясно е заявила своите критерии, на базата на които тя ще подкрепи насрочването на първата конференция, междуправителствена конференция, за започване на тези преговори. Вие помните, че България може би беше първата държава, която заяви, че основна цел на нейната външна политика е интеграцията на Западните Балкани в Европейския съюз и в НАТО. И точно като част от тази политика българското правителство сключи договора с правителството на господин Заев на 1 август 2017 година за добросъседство и приятелство и ние очаквахме, че в рамките на тези няколко години ще бъдат свършени някои от условията в договора. Само че, за съжаление, 3 години и 3 месеца в този договор на практика не се изпълнява. Нито историческата комисия работи, нито езика на омразата беше премахнат или дори не беше направен опит да бъде премахнат. Така че нашата подкрепа не може да бъде безусловна. Както подкрепата към България преди толкова години, когато тя кандидатстваше, не беше без условия. Когато Република Македония проведе, явно виждам, че има нужда от един вътрешен дебат в Македония, когато този дебат приключи и политиците са готови на един конструктивен диалог, ние винаги сме насреща и както последните 30 години сме помагали винаги на Македония, така сме готови и сега да подкрепиме. Но съгласете си, че има някои рецидиви от времето на Югославия, които
ако ги смятахме за нормални по времето на комунизма, то в 21 век не са нормални и трябва да приключат един път за винаги. Иначе не можем да говорим за добросъседство. Какво добросъседство, когато само за 2 месеца в Македония има 15 000 негативни статии срещу България? 15 000. Добре, да ги броиме ние во Бугарија нашите, кога зборуваме за говор на омрза, да ги броиме и вашите изблици на говор на омрза. Вие цело време зборувате за говор на омрза од македонска страна. А јас лично да ве прашам, не ли е говор на омрза тоа кога користите термин пијаници? За да не наречете нас тука. А во интервју го имате кажано тоа. Па го споменувате премиерот дека дости со акало, така? Не съм употребявал никога думи или квалификации по отношение както на държавата Македония, така и на който и да е македонски политик. А да сте чули от мен да наричам някой фашист, татарин, убиец. Реков пијаници. Това го чуваме всеки ден от Скопие. Се однесуваат како пијаници. Пијаници. Да. А да кажеш, че някой псува като пиян, това не е говор на омразата. Ако погледнете от тези 15 000 статии, има 3-4 неутрални и само 2 положителни за България. В същото време в България има един нормален диалог. Има десетки изказвания и публикации на общественици и на всякакви други хора, които имат различно мнение от това на правителството. Но България, или който и да е български политик, или историк, или който и да е, не е използвал обидни квалификации по отношение на Македония, на гражданите на Македония и така нататък. Добре, да ме прашам. Но това не е въпрос само на последните 2 месеца. Това, за съжаление, десетки години. И докато в една държава, която говори за добросъседство, говори за Република Македония, говори за добросъседство, говори за европейски ценности и критерии, през образователната система, през паметници на културата и така нататък, се насажда омраза към един съседен народ, към една съседна държава, не мисля, че това е нормално. Добро, вака интервјуто на Заев, коментирајќи го. Вие, што мислите, во Бугарија колкава оценка би добил по историја? 5 во Македонија за тој интервју 3 или 2? Кое интервју имате пред Фокус ли? БГНС. Да, БГНС, извиняйте, точно така, БГНС. Интервюто е нормално интервю на един нормален политик. И аз не виждам защо в Скопие се надигна този вой срещу вашия премиер Заев. Премиера Заев каза някои неща, които мога да ви кажа, че голяма част от гражданите на Македония ги мислят. Само че поради ситуацията, в която продължава да съществува Република Македония, нямат кораж да ги изкажат гласно. А има ли кураж кај вас таму такво интервју да дадете за македонски медиум? Со благопријатни зборови, со малку. Има ли кураж од вашите политици некој да даде такво интервју за македонски медиум, како Заев, или ви, или Борисов? Малку повеќе љубов, разбирање, благопријатно, наместо напади, наместо закани, ме разбирате? Затоа што, јас ќе ви кажам една работа, ова што се случува последните 2-3 месеци помеѓу Македонија и Бугарија, со сето лошо што го донесе и многу добро. Почнавме повеќе да знаеме и да се информираме за Бугарија. Тоа, јас признавам, како новинар, ни недостасуваше, го немаше во македонската јавност. Затоа што зборувам за воопшто за граѓаните, не зборувам за Каракачанов кој што секој месец доаѓа во Македонија, секоја недела доаѓаше во Штип, дали ради тоа што Штип е роден град на Ванчо Михелов или ради други работи, не знам. Повелете. Първо, ако вие не сте идвали редовно в България, стотици хиляди македонски граждани идваха всяка седмица в България и на тях нямаше, както се казва, нямаше потреба тази негативна кампания в македонските медии да се информират за България. Македонските граждани идват в България да студират, да се лекуват, идват на почивка на море, на планина, идват при роднините, защото, както знаете, може би половин Македония има роднини в България и обратното, половин България има роднини в Македония. Така че обикновеният човек, вие правилно споменахте, редовно идвах в Македония, не само в Щип, и в Битоле, и в Прилеп, и на Охрид, и на много други места. Обикновеният гражданин
не желае тази конфронтация. Тази конфронтация желаят едни други кръгове и тези кръгове се намират в Република Македония. Това са хората, които и премиера Заев определи, а и преди това екс-премиера Георгиевски определи като дълбоката държава. Това са онези кръгове от бившото югославско време, които целият си живот го поминаха в служба на едни чужди интереси, създавайки омраза към българите, към България и към всичко българско. Включително и към българите, които и до ден днешен живеят в Република Македония. Защото няма как това да бъде отречено. Ако, примерно, вашите историчари могат да убедат някой холандец или германец, че в Македония няма българи, няма как да ме убедат мен или онези 2 милиона българи, живеещи в България, които имат братовчеди в Македония. Така че по тази тема мисля, че е необходим един нормален разговор. Няма нужда от заклинания, няма нужда от идеологеми, но тази дълбока държава, бившите служби на Югославия, които са инфилтрирани в цялото македонско общество и на практика може би имат решаващата дума, това докато не приключи, извинявайте, с югославски менталитет, с комунистическа идеология, няма как да се оди в Европейския съюз. Това е невъзможно. И аз даже преди няколко дена, гледайки реакцията на комисията историческата от македонска страна, си зададох въпроса всъщност правителството на Република Македония ли ръководи тази историческа комисия от македонска страна или я ръководи Виктор Димовски, шефа на службите ви. Защото това, което тя направи последните 2 дни, вчера и онзи ден, показва много ясно, че самата историческа комисия саботира политиката на правителството на господин Заев. Саботира и пречи, за да не се достигне до някакво споразумение, защото ако прочетете... Добро, може ли вака за историческата комисия, може ли, без слушатели? И преди За историческата комисия да ви прашам. Вие обвинувате цело време за комунизъм, за сталинизъм, за това време. Изявата на Ангел Димитров, председателът на вашата комисия, така, вели дека историчарите во комисијата, нашите колеги, глумат некаква самостојност. Наместо да ги слушаат политичарите. Кај нас во парламентот е донесен меморандум и ние треба тоа да го спроведуваме. Зарем науката треба политичарите да ја водат? Што ќе се случи ако сите парламенти си донесат историја во светот? На што ќе личи таа историја? Исто како тој меморандум и во Македонија, во парламентот ќе се соберат ВМРО-вци и било кои националисти, ќе донесат свој меморандум и ќе речат дека Христо Стоичков е македонец. Нали за Барбатов казвахте, че е македонец? И за кой ли не? Но аз точно това казвам, политиците не могат да пишат история. Те могат да правят политика, която може да остане в историята, а може и да не остане в историята. Но, примерно, няколко книги, които са издавани в Република Македония. Виждате ли добре? Да. Виждате ли? Да, гледаме. Това е турски документи за убийството на Гоце Делчев. Книга, ето я показваме, книга, която е издадена в Скопие от Държавния архив на Република Македония. Това е една друга книга. Британски документи за историята на Македония. Те са 6 тома под редакцията на не на Ванчо Георгиев, а на кой беше? Драги Георгиев, който е член на комисията. Добре де. В тези книги, които са издадени в Скопие от Държавния архив на Република Македония са издадени. Не са издадени в София, не са издадени в Брюксел. В Скопие, официални издания. В тези оригинални документи много ясно е написано по тези спорни въпроси, които сега същите историци, които са публикували тези книги от македонска страна, ги отричат. Няма нито един британски документ. Това е в периода 901-904 година. Предишният том, пак е при мен, от 1857-1885 година. Няма нито един документ, в който британските конзули, амбасадори, политици... Добро, видите, не сум сега јас подготвен, сигурно ќе најдеме некоја книга, не можете да има некој историчар ќе ви опонира сега. Не, само да довърша.
навсякъде, включително в турските документи, когато става въпрос за Гоце Делчев, навсякъде пишат българина Гоце Делчев, българския комитет Гоце Делчев, включително турците пишат българския разбойник Гоце Делчев. Никъде не пишат македонец. Добре, хората, които издаваха в Македония тези книги, днеска са в историческата комисия. И продължават да спорят какъв е Гоце Делчев, как да се напише така, че да не се каже истина. Добро, вака да ме прашам, господин Каракачанов. Ако ви речам вака. Каже къде е проблема. Да, добро. Кажете ми. Мислам дека. Ако ви речам вака. Бугарската власт во времето на цар Борис беше на страната на фашистите предводени од Германија. Дали ќе ми се налутите? Българската власт, т.е. българското правителство и българският цар Борис бяха съюзници на фашистска Германия. Това е точен исторически факт. Съюзници. Но съюзници на Германия по това време бяха много други държави. Италия също. Не знам обаче вашите новинари и историчари да наричат Италия до момента фашистска държава и да говорят някъде за италианската фашистска окупация. Съюзници на Германия, на Хитлер и на Мусолини беше и хърватската държава. Съюзници беше и правителството на генерал Недич в Белград. Добре, защо в целият този фонд само българите до ден днешен се... Добре, јас ки си го преземам целиот ризик, се согласувам дека наративот е пресилен и дека е пречест. Тоа е исто како што вашите историци во комисијата барале 12 пати во еден текст да се спомене дека Гоце Делчев бил бугарин. Тоа е веќе понижување. Тоа го каже Георгиевски. Не, няма такова нещо. Не, няма такова нещо. Јупчи го каже Георгиевски. Такова предложение от българска страна няма. От членовете на комисията от българска страна такова предложение няма. Там е предложено да се напише, че Гоце Делчев е бил революционер, роден в българско екзархийско семейство в град Кукуш, който след това е бил български офицер, български учител и се е борил за автономията на Македония и Одринска Тракия. Това е предложението на нашата комисия. Но пак ви казвам, хората, които в Македония издаваха тези книги, ако в тази книга, ето даваме по-близо да я видите, турски документи за убийството на Гоце Делчев, издавана в Скопие, ако намерите на едно место да пише, че Гоце Делчев е македонец, самите турци, които са го преследвали, пишат българи на Гоце Делчев, българските села в Серско, пишат как Гоце Делчев е карал селените да не ходят... Добро, турците пишувале така, ама пишувале турци затоа што од бугарската страна бил поддржуван. Така е било, од бугарската страна, од бугарската држава бил поддржуван, така е било полесно. Ами да ви попитам нещо друго. Гоце Делчев, ако приемеме тезата, че е бил някакъв етнически македонец, защо когато е трябвало да се образова, е отишъл в българска гимназия, а не в, да кажем, в такава имало в Солун или в гръцка. Гръцките училища са били много по-елитни. Или не е отишъл в турско училище, е отишъл в българско. Защо след това идва в София да учи българско военно училище и след това в Щип, в Банско, е бил български учител, а не гръцки учител, сръбски учител. Значи този човек много ясно е имал някакво чувство за национална принадлежност. Добро, вака, тие сили, тоа... Няма как. Окей. Тие сили, таа длабока држава што ја споменувате. Некој ја идентификува и со вас, дека синхронизирано работите со опозицијата тука, дека ги храните со информации. Па дури се појавија шпекулации, информации дека платени се од македонски бизнисмен 15 милиони евра за да се дестабилизира Македонија тука. Кој е дал 15 милиона евро? Некој бизнисмен од Македонија, ќе ви ја пуштаме емисијата. Вижте сега. Богоевски го кажува тоа, Петре Богоевски. Да, знам кој го казва. Знаете, ама се правите дека не знаете. Знам кой го казва, но исках да му кажете името вие. Защото утре, нали, да не излезе, че аз съм му казал името. Това са пълни глупости и това може да се роди в болните мозъци на някои от ваши, които днеска все още работят във вашите служби. Ами дайте докази да видим кой е този бизнесмен, говорите сигурно за Камчев, който е дал 15 милиона евро. Не 15 милиона евро, 15 стотинки не е дал и в България инвестиции няма.
Но това е начина, когато нямаш аргументи, идва старата сръбска, как да кажа, тактика и практика от времето на Михайло Митич или Михайло Апостолски след 1944 година, който казва: "Немам докази, али твърдам." Значи сръбски, разбира се, го казва: "Немам докази, али твърдам." Сега, като няма аргументи от скопска страна за това, което ние поставяме като спорни въпроси, на принципа на Михайло Митич, Апостолски, сега работи по този начин. Някой дава 15 милиона. Извинявайте, ама мене ме познавате, поне не лично, но ме познавате от 30 години. От 30 години аз съм член на ВМРО и сега съм председател на ВМРО. 30 години аз говоря едно и също. И на мен не ми трябва някой бизнесмен от Македония да ме мотивира. Да, ВМРО има, вашето ВМРО има много имоти, има доста пари. Това, което казвам сега, в качеството ми на вице-премиер на България и на министър на отбраната, сега го казвам много по-дипломатично, включително внимавам да не кажа някоя дума, която може да навреди някой в Македония. Същото това нещо съм го казвал 30 години, доста по-ясно, доста по-категорично и бих казал дори доста по-грубо. Но тогава съм бил и по-млад. Така че няма промяна в моята позиция. Моята позиция от 90-та година до ден днешен, вече 30 години е една и съща. Добро, да бе. И това е историческата позиция, на която са стояли и Гоце Делчев. Да ме прашам вака. Господине Каракачанов. Това е позицията на ВМРО. Господине Каракачанов, колко трябва да ви порасне рейтингот, за да почнете да я сакате Македонија на вистински начин? А не на погрешен начин, како што рече премиерот Заев. Вижте, премиерът Заев има свое виждане за нещата. Ние в България сме демократи хора. Аз нямам нищо против премиера Заев да има една версия. Аз имам моя версия. Само че, когато имаме различни версии, нормалният начин е да има диалог. И като спориме, примерно, за някаква историческа личност, не да говориме: "Абе, аз така искам." Аз мога да искам Гоце Делчев да е австралианец или американец. Ама не е. Сега някои в Македония казват: "Ама това е нашият идентитет." Кой е идентитет? Вашият идентитет, ако искате да търсите истинския идентитет, ами читайте оригиналните документи на оригиналният македонски язик, който сега се изучава в Македония, издадени в самата Република Македония. Няма потреба да читате български книги. И тогава ще видите къде е истината. И тогава ще говорим за идентитет. Другото, което е, аз съм направил доста повече за Македония в международен план, отколкото много от македонските политици. Защото още когато голямата част от македонските политици 1991 година говореха за хлабава конфедерация с Югославия, Изет Бегович Григоров варианта, аз и моите съмишленици от ВМРО организирахме протести пред Югославската амбасада за независимост на Македония. Може би не знаете, но именно благодарение на ВМРО тогава, с мое лично участие, българският президент Желев призна Македония за независима държава. Така че аз Македония си я сакам достатъчно. Само че, може би, както казва президента Заев, я сакаме по различен начин. А за да имаме общ начин, трябва да се върнем към заедничката ни история, да я прочитаме, да я разбереме и тогава ще разбереме кой е крив, кой е прав. Добро, айде, вака. Иначе Што е сега само говорим така хубави приказки в пространството. Ми се, ефект нема от тази работа. ми се допаѓа малку повеќе овој разговор. Гледам успева нашата дипломатија. Ке завршиме со вас и со Заев на крајот, да си направите троја муабет. Вака, што е толку тешко? Не мора да се извините, не мора сори да кажете, жал ни е. Донесете едно цвеќе, еден букет цвеќе, еден венец во Ваташа на жртвите тамо да се поклоните. Аз съм ходил в Ваташа 3 пъти. Разбира се, не когато се правят официалните мероприятия. 3 пъти съм ходил, първия път беше 94-та или 95-та година. И мога да ви кажа, че съм прочел повече документи за Ваташа, кое как се е случило, отколкото вашите колеги новинари, които само пишат и приказват. Само че, за съжаление, подобни случки като Ваташа има и в говоря за Стара България. Има едно село Ястребино,
където българската полиция убива около 12-13 деца, най-малкото дете на 9 години. И ги убива не защото са етнически македонци, това се намира в централна северна България, село Ястребино. Това е гражданска война. Гражданска война между държавата и комунистите, а не между държавата и македонците. Защото в България имало много повече партизани, комунистически партизани, отколкото в Македония. В България има много повече убити комунисти, отколкото в Македония. И ако в България и в Македония има жертви по време на тази гражданска война на държавата срещу комунизма, тези жертви не са защото са етнически македонци или са турци или са марсианци, а защото държавата воюва с комунистите. Комунистите воюват с държавата и има жертви. Така че Ваташа е един трагичен случай. За съжаление, от общата ни история. Трагичен случай. Само, че задавам другия въпрос. Аз съм съгласен и съм ходил 3 пъти в Ваташа, казах ви. Ей така да видя за какво става дума, чел съм книги. Но задавам другия въпрос. Защо в Македония, както има паметници на убитите партизани, на децата от младежите от Ваташа, няма нито един паметник на онези жители на Македония, които са убити по време на сръбския режим от 13-та до 41 година, или пък на тези, които бяха убити след 44-та година до към 55-та. Добро, един паметник. Каракачанов, немаме още, министре, немаме още много време, още една минута, на ова прашање нека одговори. Само един въпрос да ви задам. Вие сте новинар и можете да го разчепкате този проблем. Защо не отидете в Щипска околия и да видите убитите 23 души с картечница, 23 селени от сръбския жупан Добрица Маткович. Има ли паметник на тези хора? Те какви са били? Или може би понеже са били привърженици на ВМРО на Тодор Александров? Я лично се съгласувам и това го кажав и пред 20 минути. Господин Каракачанов, да завршуваме полека. Само кажете ми кратко, со ВМРО македонско тука ќе бие ли проблеми тоа? Чие ВМРО? Ваше или ќе треба да се избрише ВМРО и во вашата партија и во нашата партија? И кажете ми, ВМРО-вците за време на Втората светска војна кај биле? Да ви мога ли да бъда малко недипломатичен? Па дайте, трудете се да бидеме така учтиви, полайт, благоприятни. Добре. Ще ви кажа, ВМРО ДПМНЕ няма нищо общо с историческото ВМРО. ВМРО е една бизнес слугинска партия, нищо ДПМНЕ говоря. Те нямат нищо общо с ВМРО. Не може организация, която се нарича ВМРО и чието привърженици са били избивани от сръбския режим по времето на кралска Югославия, избивани са от комунистическия режим в Македония, сега гледа ги преди 3 дена, Мицкоски в Команово говори за Асном, за партизаните и за комунизма. Извинявайте, ама това е политическа шизофрения. Няма нищо общо с живия живот. Това не е ВМРО. Да не изпадне дека ве викнавме сега да я напагаме опозицията. Една фирма, която се бори за власт. Това не е ВМРО. И аз използвам вашия ефир. Поканих го преди 1 година Груевски, който сега е един от членовете на вашата историческа комисия. Няма да му казвам името, му пише историческите текстове в интернет. Знам го кой е. Знам на кого мисля. Поканих го да един дебат. И вие знаете кой му пише текстовете. Ма той е член на историческата комисия. Поканих го тогава Груевски, ако трябва аз да отида в Будапеща, защото той е политически беженец, и да направим един публичен дебат пред македонските медии да говорим за историята на ВМРО. Той не отговори. Сега го поканвам и Мицкоски, ако толкова силно вярва в идеите на ВМРО, ами да седнеме, има документи, които само ще говорим само по документи, издавани в Македония. И да видим каква е идеологията на ВМРО и каква организация е ВМРО. Добро, само... Никога не е била сърбоманска организация, каквато я направиха Груевски и Мицкоски. Добро, Каракачанов, за край само. Първото име, на която е Български македоно-одрински революционни комитети. ВМРО винаги е била българска организация, бореща се за автономията на Македония, а после, по времето на Ванчо Михайлов, и за независима Македония. Каракачанов, за край само. За край. Що мислите, да тръгнем овие односи, дайте малко бизнес. Що мислите за намерата, за идеята на премиерот Заев да я легализира марихуаната? Ами, вижте, може би ще ви очуди това, което ще ви кажа, но аз смятам, че един подобен подход може да има само икономически ползи за Македония.
Вземете държави като Холандия. Отидете в Австрия. В Австрия официално е разрешено производството на марихуана. Говоря за отглеждането на марихуана като земеделски продукт, извличането на масла и на други продукти от марихуаната, с които се лекуват хора. Има специални аптеки, в които се продават продукти от марихуана. Но всичко това е под контрол на държавата. Всички тези производители, които произвеждат, които продават, плащат данъци на държавата. А какво се случва в другите държави? Всичко това е нелегално и организираният криминал печели пари, държавата губи пари. Така че тази идея на премиера Заев е много интересна. На мен ми направи впечатление. Много интересна и смятам, че ако нещата могат да бъдат поставени под един контрол, отглеждането на марихуана като земеделска стока да бъде легализирано и от тук нататък да се започне производство на лекарствени продукти, това само може да помогне на икономиката на Македония. Добро, Един безспорен начин. јас мислев дека ќе биде многу по-жестоко. Вие двајцата сте многу благопријатни, ова како наговестува дека ќе има позитивен исход. Ова со почетокот. Ние се познаваме с премиера Заев и предполагам, че няма да ми се разсърди, ако каже, че дори сме и приятели. Много пъти сме се виждали и както става на Балканите и в Македония, когато сме си говорили, някой път сме пили по една-две ръки, чисто човешки и приятелски, тогава нямаме никакъв проблем. Нито се пие караме, ракија, нито се биеме. мастика што пие или? Тиквешка ракија пијах. Тиквешки, ја мислев виски. И аз пия същата. Вака, за крај кажете си по една-две реченици и Добро, да завршуваме. Јас само да го поздравам подпредседателот на бугарската влада и министр за одбрана, господинот Каракачанов. Точно е, ние сме пријатели и многу често разговараме. Сакам да ги поздравам внимателните зборови кои што господинот Каракачанов ги зборуваше овде, затоа што ова е за мене речник на пријателство и зборување со внимателни зборови. Сакам да испратам пораката до сите стручни комисии, пред се до историската, дека решението е низ историските факти и треба да ги најдеме, тие ги има. Ги има во книгите, ги има како факти, затоа што само низ историските факти, експертски, професионално, тоа може да се постигне. Навистина, знам дека и господинот Каракачанов, но и премиерот Борисов се за пријателство со Република Северна Македонија, сакат двата народи да бидат пријатели. Господинот Каракачанов нема проблем да зборува за македонскиот народ, да зборува за јазикот, навистина, но истовремено јас ги разбирам и потребите на бугарите и на владата во Бугарија дека треба да се утврдат историски факти и низ духот на пријателството, на основа на тие историски факти, да градиме едината. Јас навистина се надевам дека се уште постојат шанси да продолжиме да изнаоѓаме решение, се уште постојат шанси да Бугарија ја поддржи Република Северна Македонија за одржувањето на првата меѓувладина конференција. Имаме акционен план, имаме одредени протоколи за кои што разговарат двете министерства на чело со министрите за надворешни работи, Захариева и Османи, и верувам дека сето тоа низ акциониот план или патната карта, како што се зборува во Бугарија, е одличен основ, каде што постојат рокови, каде што постојат одредени детали, да ги решаваме отворените прашања уште позабрзано во духот на пријателството и изградувањето на она кое што го очекуваме од двете страни. Навистина, ние можеме да бидеме многу поблиски народи, можеме да бидеме многу поблиски држави. Верувам дека со тоа ќе им служиме повеќе на граѓаните Значи, од двете страни простувате на сите границата. навреди, тоа со акалот, паметот касно доаѓа. Да гледаме да бидеме пријатели заради тоа што наше е да им служиме на граѓаните, а не да им правиме штета. Господинот Каракачанов имаше убав политички и дипломатски однос во неговото обраќање. Моја должност е да возвратам на ваков дипломатски начин. Ние сме пријатели, знаеме и во Софија, и во Струмица, и во Скопје, да пиеме по една рекија, по едно кафе, по еден чај, зависи кога се гледаме, и навистина низ пријателски разговори да најдеме решение, дали е за одбраната, дали е за пријателските односи со државите, и верувам дека така треба да продолжиме. Секако тие му служат на бугарскиот народ и ќе донесат одлука како што е најдобро, но ја испраќам пораката
и да не се донесе сега одлуката, треба да ги оставиме вратите отворени, да продолжиме да работиме, да наоѓеме решение, но дефинитивно ќе им помогнеме и на бугарите и на македонците ако сега дадеме позитивна одлука, а секако имаме можности и понатаму, секој пат да биде застаната Република Северна Македонија, ако не одиме со соодветната динамика на решавање на прашања. Господин Каракачанов, за крај. За край поздравявам го премиера Заев. Той е първият македонски политик, който има кораж да говори по този свободен начин. Аз ще ви кажа, до вчера все още имах някаква надежда, че историческата комисия ще даде един положителен сигнал, на базата на който да можем да решиме проблема сега до края на декември. Това, което видях обаче вчера и онзи ден от историческата комисия, не само, че не се оди напред, ами се връщаме назад и влизаме отново в едни спорове, примерно, какъв бил цар Самуил. Има един въпрос. В договора пише, че комисията ще работи само на базата на автентични исторически документи. Аз задавам въпроса, някой може ли да извади един документ, един единствен, било той от гърците, било от тогавашния съвременен свят, в който цар Самуил да бъде наречен по друг начин, освен цар на българите и цар на България. А и нещо друго. Препоръчвам на вашата историческа комисия, днеска е хубаво време, поне в София е хубаво време, надявам се, че и Скопия времето е хубаво, да отидат до град Битоля. Там има хубав исторически музей. Има една плоча от времето на наследника на Самуил, цар Иван Владислав, на която пише следния текст. Аз, цар Иван Владислав, наследник на българския цар Самуил, построих градът Битоля за съхранение на българският народ. Няма защо да спориме за неща, които историята ги е написала. Добро, повеќе почит само, мислам дека Ваков ова денеска требаше да биде изненадување, испадна дека како да сте договорени ви. Пак казвам. Или се случува навистина нешто на бугарско-македонска бриселска основа. Каракачанов, благодарам. Кога ќе дојдете тука ќе направиме подолго интервју. Благодарам за гостувањето. Благодарам на премиерот Заев. Да сте живи и здрави и се надам дека до крајот на декември ќе имаме позитивни вести од Бугарија. Стадион. Емисија за вашата вистина.